Станахме свидетели сега през месец януари на много сигнали на граждани, включително и до нас, народните представители, за това, че една голяма част от пенсионерите са ощетени с пенсиите, които са получили през месец януари, тъй като очевидно размера на тази пенсия е в по-нисък размер в сравнение с сумата, която са получили през месец декември. Още през по време на 46-тото Народно събрание, тогава, когато разглеждахме актуализацията на бюджета на Държавното обществено осигуряване, тогава ние от ГЕРБ бяхме против залагането на такива параметри за преизчисляване на пенсиите, защото смятаме, че такава политика не бива да се води от служебен кабинет. Това трябва да бъде изцяло от действията да бъдат на редовно правителство, защото всяка една стратегическа политика, свързана с пенсионната система, трябва да, разбира се, да има визия и в краткосрочен или дългосрочен план да се знае какво трябва да бъде постигнато. Това, което се случи обаче, обещаните 12,5% средно увеличение на пенсиите не беше постигнато и всъщност голяма част от пенсионерите получиха по-малко от 12%, приблизително около 9%. Всъщност това обещание, което беше дал господин Асен Василев като министър на финансите, че няма да има пенсионер, който да получи пенсия по-ниска от пенсията, която е получил през месец декември, не се случи. И в тази връзка ние от парламентарната група на ГЕРБ-СДС днес ще внесем в деловодството на Народното събрание искане за изслушване на министъра на труда и социалната политика, господин Георги Гьоков, за това да попитаме по какъв начин са преизчислени пенсиите, каква е политиката от тук насетне, как смятат да компенсират пенсионерите, които не са получили това обещано увеличение на пенсиите. И не на последно място искам да кажа, че и това, което беше казано от господин Асен Василев като министър на финансите вече в редовния кабинет, е, че той в едно изявление по медиите каза, че всъщност няма да има пенсионер, който да получи по-ниска пенсия от 370 лева. Това няма как да се случи, просто защото има пенсии, които нормативно са по-ниски от този размер. Тоест, това са пенсията за социалната пенсия за старост, някои пенсии, които са свързани с общо заболяване и с поради инвалидност. Така че, когато се говори по темата за пенсионната система, за преизчисляване на пенсии, трябва да се избягва политическото говорене, да се търси експертизата и да се доверяват на хората, които имат нужните знания в тази област. Защото това заиграване с тази тема и с пенсионерите не води до нищо добро. Напротив, смятам, че се нагнетява напрежението. И в тази връзка мисля, че трябва тук да бъде изцяло взаимодействието с колегите, които са в Министерството на труда и социалната политика и с експертите от Националния осигурителен институт, които всъщност изпълняват изцяло това, което законодателният орган в лицето на Народното събрание е гласувал. А в закона за актуализацията на бюджета на Държавното обществено осигуряване, само ще цитирам, е записано, това сме приели през месец септември 2021 година, в параграф 7 е алинея 2 е записано, че преизчисляването се извършва без да се променя доходът, от който е изчислена пенсията, след което тя се осъвременява, преизчислява и индексира съобразно нормативната уредба, действаща от датата на отпускането до 24 декември 2021 година включително. Т.е. взимайки предвид всички тези индексации, които са направени през последните години, така че служителите си изпълняват това, което ние като законотворци сме приели в Народното събрание.